Здравейте, казвам се Георги Костов и съм един от създателите на платформата за онлайн магазини GombaShop. Вече 3 години GombaShop променя пейзажа на електронната търговия в България, предоставяйки възможност на малки, средни и големи търговци да стартират и поддържат успешен онлайн бизнес. На нашата платформа оперират над 700 интернет магазина, които реализират над 10 милиона лева оборот годишно. В своята презентация искам да споделя с вас някои практики, които биха ви помогнали да поддържате един успешен електронен магазин, както и биха ви предпазили от някои често срещани грешки, които търговците в интернет допускат. Презентацията може да бъде разглеждана като практическо ръководство за стартиране на интернет магазин и е подходяща за хора с малък до никакъв опит в електронната търговия. Очаквам ви на Online Advertising Conference на 22 април в Интерекспо център. Ако не сте закупили своя билет, направете го по-бързо, защото количествата са почти изчерпани. Ще се видим там и до скоро.